президентството. Събират се хора и прииждат все повече и повече хора на протеста. Полицията се е събрала и тя да охранява. Ето ги. Членове, които могат, са дошли от Българска комунистическа партия. Ние сме тук, ето ги нашите знамена. Защото считаме, че това е общо национален протест, а не е само протест на Възраждане, въпреки че те го организират. Някакви там те точно нас почват да проверяват. Вече разпознали са от някъде, че техни хора.
Млади хора и деца, и възрастни, всякакви са тук. Ние всички минахме по тежки и тръглив път, но за нашия референдум се подписаха 604 хиляди българи. Още милиони искат да запазят българския лев. Обаче една долноподна продажна фирма, която иска да открадне няколко десетки милиарда, която иска да се докаже като най-верната еничарска, судийска, управлява държавата през 1400 години. Тази шайка иска да вкара в референдумата въпреки мнението на 80% от българския народ. Това ние няма да го допуснем и започваме без нямаме. Защо не изгубихме протест? Аз им казах, защото законът се нарушава. В Европа има дефицит на демокрация. Протестираме срещу смяната на българския лев с евро. Искаме запазване на българския лев като наша национална валута. Еврото няма да донесе до нищо добро, освен до обедняване на и така бедния български народ. Всички, които са за, нека да подкрепят протестите. Идвайте и на следващия, ако се наложи. Харесвайте и подкрепяйте нашата кауза, защото тя е за целия български народ.
млади хора и деца, и възрастни, всякакви са тук. Ние всички минахме по тежки и трънлив път, но за нашия референдум се подписаха 604 хиляди българи. Още милиони искат да запазят българския лев. Обаче една долнопробна, продажна фирма, която иска да открадне няколко десетки милиарда, която иска да се докаже като най-верната еничарска, судийска, управлява държавата през последните 1400 години. Тази шайка иска да вкара